Креатинът е една от най-известните и ефективни спортни хранителни добавки и не случайно се е спечелил прозвището царят на спортната суплементация. Какво е реалното влияние на креатина върху тренировките ни? Има ли ползи в здравословен план и трябва ли да сме на щрек по време на приема му? В това видео ще научите основните неща за креатина и какво място има в режима на начинаещи и напреднали. Креатинът е молекула, която се формира в тялото ни от аминокиселините аргинин, глицин и метионин, основно в черния дроб и в по-малка степен в бъбреците и панкреаса. Средно в тялото ни се съдържат около 120 грама креатин под формата на креатин фосфат. Най-лесно креатинът се набавя като хранителна добавка, но негови източници, макар и в малки количества, могат да бъдат някои храни, като рибата и месото. Ако креатинът се приема като хранителна добавка, той директно повишава количеството на креатин фосфат, което от своя страна повишава производството на аденозин трифосфат, а това от своя страна е основният източник на енергия за клетките. Реално, ползи от този процес се изразяват в покачването на силата и експлозивността, а вследствие на това и на хипертрофията. Затова креатинът е известен предимно като спортна хранителна добавка. Разбира се, креатинът има и редица здравословни ползи, за които ще поговорим след малко. Изданието Екзамен не случайно го квалифицира като псевдовитамин. Това е термин, с който се обозначава всяка молекула, която не е есенциален витамин или минерал, но по сходен начин е жизненно важна за организма. Както вече споменах, креатинът е известен предимно като спортна хранителна добавка. В различните тестове се установява, че креатинът повишава силата с 12 до 20%, експлозивността с 12 до 26%. Въпреки че не участва пряко в процесите на изграждане на мускулна маса, той не пряко спомага за хипертрофията на мускулите, чрез подобряване на спортните показатели, осигуряване на допълнителен мотивиращ ефект и със задържането на вода в мускулните клетки, което не трябва да се бърка с подкожната задръжка на вода. Останалите ползи в спортен план могат да се изразят с конкретни примери, като подобряване на спринтовете при бягане и плуване, подобряване на хидратацията, предимно в скелетната мускулатура, понижаване на умората и възпаленията след тренировка или повишаване на мускулната издръжливост. Много от тези подобрения са малки, но все пак съществуват и могат да направят разлика. Сигурно ще прозвучи изненадващо, но креатинът има редица достоинства в здравословен план, които се подкрепят от клиничните проучвания. Любопитен факт е, че той е втората най-изследвана хранителна добавка след рибеното масло и за него могат да се посочат над 700 референции, много от които са за здравословните му ползи. Креатинът може да има определени ползи спрямо въглехидратния метаболизъм. Той не подобрява значително нивата на кръвната захар и инсулиновата чувствителност, но намалява пиковете на кръвна захар след консумация на въглехидрати и подобрява цялостния гликемичен контрол. Друга основна полза е значителното регулиране на умората и подобряване на когнитивните способности и общото благосъстояние. Но това се отнася предимно за специфични ситуации, като липса на сън, стрес или наличие на мозъчна травма. В по-малка степен креатина може да има ползи при повишаване на костната минерална плътност, понижаване на липидните показатели, третиране на дистрофия или саркопения, подобряване на състоянието при депресия и понижаване на хомоцистеина. Възможно е да има и други ползи, но все още няма достатъчно данни от легитимни научни изследвания. Креатинът се рекламира основно като спортна хранителна добавка, затова може да се приема от всеки занимаващ се със спорт, независимо дали е професионален атлет, ентусиаст или просто любител. Креатинът е подходящ дори и за начинаещи, защото неговият прием се характеризира по-скоро с ефекта на дългосрочната адаптация и има ползи дори при прием за дълги периоди от време. Въпросът е не дали мога, а дали има нужда и мога ли да извлека ползи. Приемът на креатин би допринесъл най-много при определен тип тренировки, които можем да обобщим най-вече като силови. Ако тренирате предимно силово с тежести, предпочитате по-тежки схеми или включвате експлозивни движения, като щангистко обръщане, тласкане, упражнения с пудовки, то тогава може да извлечете ползи от добавянето на креатин. Той е особено подходящ за бегови и скокови упражнения, особено когато става въпрос за анаеробни протоколи, като спринтове или максимални опити при скоковете. Препоръчително е креатинът да се приема от определени демографски групи, които не са пряко свързани с спорта. Такива, например, са веганите, които е невъзможно да се набавят веществото от храната.
Креатинът може да е напълно подходящ и за възрастни хора, защото нивата му намаляват с възрастта, а това от своя страна може да има определени ползи спрямо мозъчната функция, паметта, костната маса и умората. Не на последно място, креатинът е безопасен и има полза при деца, претърпели мозъчна травма. След като споменахме кой може да приема креатин, е добре да отбележим и кой е по-добре да го избягва. Препоръчваме спортния суплемент да не се приема от мъже, които имат високи нива на дихидротестостерон или са предразположени към оплешивяване. Креатинът има пряка връзка с повишаване на нивата на дихидротестостерона. На този етап е категорично, че креатинът сам по себе си не предизвиква оплешивяване, но може да влоши състоянието на индивиди, които вече са предразположени към такова. Креатинът е една от най-ефективните и в същото време достъпни и икономични хранителни добавки и съответно пазарът е залят от възможности за избор. Когато отвориш каталога на BBT магазин, ще видиш форми като креатин монохидрат, креокалин, креатин малати, креатинови матрици, както и още много други. Коя тогава да избереш? При такова разнообразие на пръв поглед никак не е лесно да се прецени коя е най-подходяща, но еднозначен отговор съществува и това е креатин монохидрат. Специално микронизираният креатин монохидрат е за предпочитане, тъй като е по-лек за стомаха и се разтваря по-добре в течност. Най-добрият избор носи името CreaPure, който се произвежда в Германия и се отличава с микронизирана пудра и най-висока чистота. Марката е без значение, стига да ползва CreaPure суровина, ако е така, то винаги е оказано на етикета с лого. Причините да препоръчваме с две ръце монохидрата са повече от една. Почти всички изследвания за ефектите от креатина се провеждат върху креатин монохидрат. Тази форма е доказано безопасна, а освен това е една от най-евтините. В правените сравнителни изследвания между креатин монохидрат и другите му форми, втората най-често е с по-слаб, рядко равен, а понякога и с никакъв ефект. Ако все пак искате да изберете алтернативна форма на креатин монохидрат, тогава препоръчваме да се насочите към креокалин или магнезиев креатин хилат и да избягвате креатин етилестер, който се отличава със странични ефекти. Единствената причина да се ползват алтернативни форми на креатин е непоносимостта към монохидрата от много малък процент от потребителите. Няма научно обяснение до момента, но в някои частни случаи монохидратът може да предизвиква дразнене в стомаха или главоболие. Креатин монохидрат е препоръчително да се приема от 3 до 5 грама на ден, всеки ден. Може да се приема по всяко време сутрин, обед, вечер, между храненията или след тренировка. Изключение само преди тренировка. Препоръчително е тогава да се избягва. Може да се приема с вода, сок, мляко, протеинов шейк или кафе. За кафето преди време се смяташе, че може да повлияе негативно и да отслаби ефекта, но това вече е опровергано. Много специалисти и издания, както и на самите етикети на някои продукти, се препоръчва така наречената зареждаща фаза. Принципът е да се пият по 5 грама 4 пъти на ден в продължение на 5 до 7 дни. Този подход само натоварва организма, както може и да предизвика силна водна задръжка и изхабява голямо количество креатин за кратък период от време. Истината е, че приемът на 2 грама креатин в рамките на 30 дни ще доведе до същото насищане на креатин, както и приема на 20 грама на ден в рамките на 6 дни. Затова по-добре пропуснете схемата с зареждащата фаза. Следващия въпрос е колко дълго време да приемам креатин. Сигурно сте срещали препоръки, че той трябва да се приема на цикли и задължително да се прави почивка след месец прием, за да можем организмът да се изчисти от веществото. Всъщност няма научни данни, които да налагат прекъсването на приема. Разполагаме със страхотен материал по темата, който се казва дългосрочен прием на креатин и хвърля повече светлина върху постоянната му употреба за дълги периоди от време. В него наблюдаваме изследвания с продължителност от 8 седмици до 12 месеца и в много от тях се отбелязват допълнителни ползи от креатина при дългосрочен прием. В изданието МАС не случайно се отбелязва, че креатинът е изключително ценен при дългосрочната адаптация при силови тренировки и затова се препоръчва прием по-дълъг от месец. Генерално креатина не се отличава със значителни странични ефекти и прием в препоръчителни дози не е токсичен за човешкия организъм. Типични странични ефекти са получаването на крампи при дехидратиране и проблеми с стомашно-чревния тракт. Много често се коментира негативното влияние на креатина върху бъбреците. На този етап няма нито едно научно изследване, което да установява, че креатинът уврежда бъбреците.
Креатинът сам по себе си увеличава нивата на креатинин, но без да има връзка с бъбречната функция. Объркването се причинява от това, че високите нива на креатинин често са маркер за проблеми с бъбречната функция. Все пак препоръчваме да внимавате с употребата на креатин, ако вече имате налични бъбречни проблеми. Въпреки че не ги причинява, креатинът може да влоши състоянието ви. Ако решите в този случай да приемате креатин, нека дневната доза да не надхвърля 3 грама и да не го приемате повече от месец. Един от най-големите митове в света на спортната суплементация бодибилдинга е, че креатин монохидратът предизвика значителна водна задръжка, като под това се има предвид подкожна задръжка. Много хора след започването на прием на креатин повишават теглото си. В случая говорим за мигновено повишаване, а не такова предизвикано от хипертрофия на мускулите. Започват да изглеждат по-загладени, губят дефиниция, може да усещат стомаха си подут. От научна гледна точка, креатинът увеличава водната задръжка в самите мускули, но не и подкожно. Тогава, къде е истината? Причините са няколко и можем да ги обясним много просто. Най-основната е, ако правите зареждаща фаза. Големи дози креатин, особено ако не е микронизиран, може да предизвика водна задръжка. Друга основна причина е използването на некачествена суровина. Често водната задръжка може да бъде предизвикана от промяна в навиците. Много потребители комбинират креатина с високи дози въглехидрати, нещо, което повечето хора пропускат да забележат, е, че именно приемът на захари предизвиква задръжката на вода, а не самия креатин. Много потребители приемат креатин по време на период за качване на мускулна маса и го комбинират със съответната диета, която може да е богата на въглехидрати и мазнини. Това също може да доведе до водна задръжка. Не на последно място можем да посочим и пласебо ефекта. Ако очаквате водна задръжка, може да получите така. Креатинът е чудесна добавка за качване на мускулна маса и сила, но комбинацията му с други продукти, например протеин на прах, може да направи чудеса. Протеинът също крие своите тайни. За да научите всичко най-важно за него, препоръчвам да изгледате това наше видео. Ако имате нужда от помощ за изграждането на тренировъчен и хранителен режим, разгледайте нашите услуги. Благодарим също и на нашите партньори за възможността да заснемем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!